5 причини, поради които е време да си тръгнеш от една връзка. Първата причина. Постоянно ти се налага да се смаляваш, ако трябва да премълчаваш, да се съгласяваш или да се променяш само за да няма конфликт. Това не е компромис. Това е бавно изчезване. Втората причина. Не се чувстваш емоционално в безопасност. Когато се страхуваш да споделиш какво мислиш или чувстваш, за да не бъдеш обвинена, отхвърлена или наказана с мълчание, връзката вече не е място на подкрепа. 3. Ти си тази, която винаги разбира, ти правиш компромиси, ти прощаваш, ти изчакваш, ти обясняваш, а той свиква, че ще останеш независимо от всичко. 4. Оставаш от страх, не от любов, страх от самота, страх какво ще кажат хората, страх, че няма да се справиш сама. Страхът не е причина да останеш, той е сигнал да се замислиш. Така, и 5. Вече ти не се разпознаваш, когато се погледнеш и видиш умора, съмнение, липса на радост. Нещо вътре в теб отдавна знае, че това не е твоето място. Понякога най-здравословното решение не е да се бориш за връзката, а да се върнеш към себе си. Ако си на кръстопът и не знаеш дали да останеш или да си тръгнеш, а, индивидуалната консултация може да ти помогне да чуеш собствения си глас, собственото си вътрешно аз. Работя онлайн и наживо. Аз съм Русица Атанасова и съм бахов терапевт и квантов практик и чрез моя опит аз мога да ти помогна да върнеш себе си на себе си. Пожелавам ви прекрасно